На въпрос кога приключва отоплителния сезон, говорителят на топлофикация Елизабет Павлова отговори, че границите му са записани в нормативната уредба и те са от 1 октомври до 30 април. Тя посочи, че спирането на отоплението става, когато са на лице следните условия. Да има три последователни дни с средна температура над 12 градуса и прогноза за трайно затопляне. Също така поясни, че към момента обаче нито едно от тези две условия не е изпълнено. Искам да успокоя клиентите, че има възможност, ако пожелая една сграда предварително да спре отоплението, да подаде заявление в съответния топло район и това заявление да бъде подкрепено с решение на етажната собственост по Сочи Павлова. Тя допълни, че към момента има само няколко сгради, които са пожелали да им бъде спряно отоплението. И това са основно офиси и училища. Говорителят на топлофикация София изрази мнение, че тази година април месец е по-студен от предходната година и за това отоплителния период ще продължи малко по-дълго.